Мислиш, че ти трябва талант за рисуване, за да започнеш нейрографика? След по-малко от минута ще откриеш истината. Нейрографика. Първият контакт с нея винаги е странен. Виждаш рисунки, линии, процес. И в един момент започваш да си подреждаш в главата какво всъщност е тя. Много често обаче това първо впечатление е само част от картината. Но това е само повърхността. И така започват първите заблуди. Ако трябва да бъда честна, повечето от нас в началото я разбират погрешно. И това е напълно нормално. И точно тук започва разликата между първото впечатление и реалния процес. В това видео ще разгледам 3 мита и 3 истини за нейрографика. Ще споделя наблюдения от реален опит, не теория. Аз съм Дани. Работя с нейрографика не като техника, а като процес, който се развива във времето, като начин за наблюдение и работа с вътрешни състояния. И в това видео искам да ти покажа нещо много просто, скъпи мой приятелю на нейролинията. Как често първото ни разбиране за нейрографика се разминава с това, което тя реално представлява. Изненада! Ако изгледате това видео, в самия край ви очаква един специален бонус подарък. Мит номер 1. Нейрографика е предназначена за художници и хора с талант за рисуване. Една от най-честите реакции на хората в началото е: не мога да рисувам. Моите рисунки не стават, казват. Или това не е за мен. Но каква всъщност е истината? Истината е друга. Нейрографика не е предназначена за хора с художествен талант и не изисква художествени умения, за да започнеш. Всъщност, искам да ти споделя едно много интересно мое наблюдение. Понякога на хората с художествено образование им е много по-трудно. Защо се получава така ли? Защото техният его-ум е обучен да контролира процеса. Ръката им знае как да направи правилна, академична и естетически красива линия. Но в нейрографика търсим точно обратното. Линията трябва да бъде жива,
изненадваща и неочаквана за самите нас. Налага се да пуснем контрола. Знаеш ли кой рисува нейрографика най-лесно? Децата. Наблюдавам това многократно, защото работя с деца. Детето взима маркера и просто следва процеса. То няма концепция за това какво е грозно и какво е красиво на листа. То няма нужда да се доказва пред никого. Децата нямат онзи филтър на ума, който ние възрастните имаме, и затова техният графичен език е толкова чист и директен. Затова, когато рисуваш, трябва да излезнеш от ролята на критичния възрастен или на художника. Рисунката, която правиш, не е художествено произведение и наистина участва в процеса. Но не като шедьовър на изкуството, а като начин да проследиш вътрешно състояние. Не търсиш перфектна линия, не търсиш красива композиция и не търсиш правилен резултат. Това, което се случва на листа, отразява това, което се случва вътре в теб. И в този смисъл нейрографика не е насочена към създаване на красива рисунка. Тя е визуален метод с главен фокус – трансформация, промяна и манифестация. Тя е метод за трансформация чрез графично изразяване. Крайната ѝ цел е вътрешна промяна, процес на манифестация, при който тази промяна започва да се отразява и във външната реалност. И в момента, в който човек спре да се опитва да рисува правилно, започва процесът на промяна. Мит номер 2. Крайната рисунка трябва да изглежда красиво. Мит номер 2 е, че в края трябва да се получи красива и завършена рисунка. Това е много интересен момент, защото почти всеки в началото има такова очакване. Като краен резултат да се получи нещо красиво, завършено, подредено. Дали това е така наистина? Истината е, че целта на нейрографика не е външния вид на рисунката. Понякога тя изглежда подредена, понякога хаотична, понякога дори странна. Ако в края на практиката рисунката ти изглежда хаотична или дори те дразни, не бързай да я изхвърляш. В психологията наричаме това съпротивление. Това означава, че маркерът е стигнал точно там, където умът ти е поставил най-голямата бариера. Грозната рисунка често е най-трансформиращата, защото тя показва, че си раздвижил пластове, които дълго време са били блокирани. По-важното е какво се случва вътре в теб, докато рисуваш. И често именно там, в движението, в линията, в начина, по който се появяват формите, се случва магията. И тъй като крайният резултат в нейрографика не е самата рисунка, тя е само следа от процеса. Реалният резултат е вътрешното състояние, до което човек достига. Нейрографика не е рисунка,
а видим процес на вътрешна промяна. И често отвъд това. Промяната, която започва да се проявява и във външната реалност. Това е смисълът на манифестацията в този процес. Не изображението на листа, а промяната вътре в теб и начина, по който тя започва да се отразява в живота. Рисунката не е финален продукт. Тя е следа от процес. Мит номер 3. Ако не следваш процеса безупречно, нейрографиката няма да проработи. Много от нас са израснали с идеята, че има един единствен правилен начин да се направи нещо. И понякога неусетно пренасяме този модел и в нейрографика. Но каква е истината? Истината е, че няма един единствен правилен краен резултат. Има структура, задължителни стъпки и правила, които се следват. Но самото преживяване е строго индивидуално. Нейрографика не е кулинарна рецепта. Когато си правиш таратор, например, следвайки конкретни точни инструкции, в които ако пропуснеш да сложиш краставици, просто няма да получиш таратор. Задължителните стъпки и правила в метода са изключително важни. Те са нашата пътна карта. Но не забравяй, ти си шофьорът, скъпи мой приятелю, на нейролинията. Процесът работи не защото си начертал някаква перфектна линия, а защото преживяването е твое, лично и ти присъстваш осъзнато в него. Двама души могат да работят по една и съща тема, с една и съща структура и да стигнат до напълно различно вътрешно преживяване. И точно това е смисълът. Това са само 3 от най-честите заблуди, които хората имат в началото, когато се срещнат с нейрографика. И интересното е, че когато тези очаквания паднат, човек започва да вижда процеса по съвсем различен начин. Не като техника, не като рисуване, а като преживяване. И точно това са нещата, които хората толкова често бъркат при старта си. В следващите видеа ще разгледаме заедно още теми, свързани с процеса на нейрографика. Какво се случва по време на рисуване, как се разпознава вътрешната промяна и какво стои зад някои от най-често свързаните въпроси, които възникват по пътя. Надявам се, че това видео ти помогна да промениш начина, по който разбираш и преживяваш процесите в нейрографика. Защото много често първото впечатление е само част от картината. А реалният процес започва едва когато седнем пред листа и започнем да работим. Ако това видео ви е било полезно, подкрепете го с лайк, коментар и абонамент за канала. Това е начинът да кажем на YouTube, че тези дълбоки теми имат значение. Това ще ми даде силен тласък да създавам още подобно съдържание за вас. И ако искате да продължите диалога си и да споделяте своя опит, скъпи мои приятели на нейролинията, открийте линковете към моите фейсбук групи и страниците в описанието долу. И тъй като днес говорихме за това, как правилно да разбираме процеса, ако тепърва правиш първите си стъпки, следващата логична стъпка е да овладееш самата линия,
Затова силно ти препоръчвам силата на нейрографиката или видеото за нейролинията, което те очаква на екрана точно сега. Кликни върху него и нека се пренесем там. Благодаря ти, че бяхме заедно. Бъди вдъхновен, бъди смел и до хубави срещи с теб самия. До следващата нейролиния. Аз съм Дани и ще се радвам да се видим отново. А сега нещо специално за теб. За твое улеснение събрах най-важните идеи от тази лекция в един визуален наръчник, за да можеш лесно да се връщаш към тях винаги, когато имаш нужда. Ако ти харесва и искаш да си го имаш, за да ти бъде под ръка като удобна визуална карта по всяко време, напиши думата бонус в коментарите под това видео и веднага ще ти я изпратя.